Здравей, Кристияна! Аз съм Кирил от Натурално и искам да ти благодаря за твоята поръчка на Bifidus комплекс. Това е един чудесен пробиотик, който естествено населява нашия стомашно-чревен тракт. Добавянето му към нашата диета подпомага подкрепата на стомашно-чревния тракт, също така подпомага усвояването на витамините от групата В, които са много важни за нашия организъм. Той съдържа и водорасли афа, които играят ролята на пребиотик в случая, за да може самите бифидобактерии да се хранят с тях. И също така е обогатен с червени водорасли, напълно естествени източници, които естествено осигуряват калций допълнително за нашия организъм. Самия пробиотик е хубаво да се пие вечер по две капсулки преди сън. Хубаво е да е минал поне 1 час от храна, за да може да се засели правилно през цялата вечер в нашия стомашно-чревен тракт. Благодаря ти отново за поръчката. Ако имаш някакви въпроси, ще се радвам да се свържеш с нас. Може да намериш координатите ни в нашия сайт Натурално. Хубав и успешен ден ти пожелавам!